Боже! Какво става? Добър вечер! Здравейте! Какво става? Кой е при нас? Здравейте отново, казвам се Гринушка и съм трепала над 1500 човека. Родена съм в България, в Свиленград по-точно. Какво друго да кажа още? Очаквам да кажете някакъв позитив за външния ми вид за моята седмица. Ще ви изпея аз една моя известна песен. Сега надявам се да ви хареса, но започвам. Офе, не ме интересува. Дълго ще е, хайде, няма сега да се занимавам с вас, почвам. Бейби, ти си ми в главата на татата. Бед бой, търси си белата на татата. Искаш да съм твоята секси лейди. Бейби, ти си ми в главата на татата. Бед бой, търси си белата на татата. Искаш да съм твоята секси лейди. Oh yes, come on baby. Почва да ми писва. Хейтер ми замирисва. Млад, ти си моя най-голям флекс. Искам с теб. Oh yes, щип щип.